Розите изсъхнаха безмолвно. Няма никой да узнае от какво. Късно и без време, без въпроси. Само по тъга някой сам не съжалява, чака, иска и не знае как никога да не се сбогува. Розите не вярват на обещания, просто им е нужна светлина. Тайните остават скрити, без да търсят свобода. Някой е повярвал, чакане за Богом, не за тишина. Ножиците режат лента, някой се нуждае